хубава игра е. Писали по имената, играли по имената и какво можем да направим? Нищо не можем да направим. Имало закон, нямало закон. Аз нещо друго ще обясня, защото ако имаш някак неща, ако ти са го разбили или по някакъв начин да правят като прошка нещо, аз искам нещо да покажа. Ей така, като си направиш ръцете, това означава, че раздяла. Всеки едно пръстче има дума, буква, раздяла. Така като направиш, довиждане, здравей. А така като направиш, това е молитва. Молитва, молим се, Господе. И трябва да покажем в земното кълбо. Хората, ако наистина са паднали в кома, в шок, че тук се работи, може да помагаме, да разсейваме, да забрави мъката. А как може да сме в среда за като манипулация, т.е. манипулация, за да си мисли, че правя неща за добро, за по-близко. Т.е. по-близко ще вкарам нещо вътре, за да си мисли или спор да имаме, по някакъв начин да станеш по-близък до този човек, за да може да го спечелиш. Но и може да сближиш, отдалече не може, по-наблизо, по-лесно. Какво говорят въпросите? Аз бих обяснила. Аз го не мога. Ако ти го можеш, подай щафета нататък. Ще го мразя. Или ще го обичам. Или обичах, но не обичам. Аз не мога чрез човека аз да говоря. По-добре той да говори. Затова са взимали страници, затова са взимали имена, за да може да прегледат хората, които са интелигентни, възпитани неща, за да може да говорят. Ако са сгрешили, по някакъв начин да правят извинение. Ако са били разсеяни, да се средоточат. Ако са били пълно с омраза, нека се останат с омраза. Затова аз толкова взимания на чужди имена или разказвания, романтика, т.е. да може да се доближи или да се запознае, че той е друга порода, он е друг порода или нещо такова, по-добре аз предлагам вълшебните думички да кажеш: обичам те, моля, извини ме. Това са най-хубавите думички, които хората, ако искат наистина да им простят, ако търпят, искат, нали, по някакъв начин да спечелят нещо. Но не можем постоянно да вкараме неща, за като не и да сме топката. Напротив, можем, защото е било хубаво. Ако е било вече развалено и ти си свикнала с разваленото, гледайки назад, си била друго. Сега си по-красива, защото жената отсреща е красива. Защо е красива? Би ли ми обяснил? Няма да можеш да обясниш. Защото жената е била работлива. Не гледала земята, гледала, четяла мравките. А ти с твоите думи си да превърнала: погледни ме мене. И когато си погледнал, от очите й се личат. Какво се личи от очите ми, например, на мене? Има ли ми нещо в очите? Нищо ми няма.
но не можеш да ме превърнеш мен да се озъбвам на тебе. Тоест тази въпрос е бил на учител. Когато аз ти говоря, погледни мене, за да разбера, че говоря на тебе. Уважение. И не се озъбвай. Значи, когато ти говори някого, не се смей, а изслушай. Значи, това е като нахалство. Не слушаш, искаш да бъдеш изслушан. Как може да си в центъра на внимание? Взимаш друга страница и взимаш друга снимка, за да може да бъдеш под внимание, защото тя е била жената, т.е. дето говори с хубави думи, с интелигентни думи. Искала да покаже по някакъв начин нещо, като ние също сме. Не може да сме еднакви. Това е въпросът, който са четяли от мене и са мислили въпроси, не може да сме еднакви, т.е. не може. Едната е по-къса, едната е по-дълга, средна, мене има си разлика на ръката. И хората сме така. Тъйто протез, що си взимал моя фейсбук или моята страница си писал, манипулация. Манипулира. И ти можеш да играеш. Тя взимала, той взимала и по-близко става ти. Тоест, любовта така почва. С дразготи. Силната любов. Голямата любов. Ама ако ти каже, не те обичам. Или обичам те. Мразя те. Какво би отговорил? Назад да обърнеш всичко. Не може, това е по цирковете. Например, колело се кара с два. Само по цирковите с едно. Значи, или намислят като цирков играч, или имат да представят нещо. Тоест, като цирко, пак е изживяното искат да го изкарат. Действието. Истинска действие. Като един режисьор. Не разбира за какво става въпрос. Когато ще помагаш на някого, няма да вкарваш неща вътре и да цитираш неща. А когато искаш да събориш някого, много ясно, ще вземеш неговото име и ще се представиш за него. Ако правиш някаква стъпка за романтика, например. Взима ти името, вижда, че харесваш някого, а тя отблъсква, нека аз ще го направя по някакъв начин, за да те сближат. Най-лошо, някой искал да ти направи връзка, например. Най-лошо, че си бил харесан, че са играли от твоето име. Но могат много неща да развалят. Това е. Не можем да върнем времето назад. Аз така говоря с завъртялки, защото не мога да дам бонуса за какво става въпрос. Ако си у мен, ако си бил в средата, ако си бил до мене и ако си бил ляво или дясно, бе ви ръце, значи би трябвало да знаеш за какво говори това. Отговор ти въпросите. Значи, когато ти пратят нещо, не аз просто влизам в играта, когато ти пратят някаква снимка или в началото ти казали, че си бил избран, то не значи, че да се откажеш. Аз бих казало да се натисна. Просто човек, който ти е пратил снимка, например, в началото не ме искаш и благодарение на теб била вече желана. Иначе не е била желана, с тебе гледайки, вече успяла да такова вече, да спечели любовта, обичта. Това не е лошо, пак си помогнал.
Но най-хубаво да цитираш неща, които излагаш жените. Излагаш жените, които са слаби. Мъж или жена, жената на жената му по-приляга, или мъж да излезе и да каже: не си желана. Ако си някакъв работодател и си правил завъртялки, пробвал си дали е нещо като вулгарно, после какво правиме? А ти си го изложила. Защото има такива работодатели. Да отиваш на работа, вика ти: колко годишна си, толкова с нита желаеме. Така трябва да си облякана. Да, ма те свикнало друго да се облече. Излизаме ли, че сме те желали и че сме те изслушали? И сме те дали бонус. Обичта любовта, която се бори в момента, всички се бориме. Не можем да сме обичане. Никога не го забравяйте. Що ли? Защото си има нещо, което не сме сбъднали. На половинката, на половинкия до нас. Но не си мисли, че съм вкарала игра аз лично, за да манипулирам или да му потърсят мене. Или по някакъв начин да ми помогнат. Просто съм наранена. И гледайки сега хората, които съм била с криле невидими, как мога да им кажа здравей? Не може. Но от едната страна няма право дори да съм наранена или по някакъв начин да съм мислила. Мисли поне, дори нямам право да мисля, че съм наранена. Уважавах, че съм наранена. Няма право да мисля дори. От много обич, от много омраза. Тоест, човек, който е бил притеснен, цитираме неговите думи, играеме неговата роля. Но човека не желае, не обича, показва всички карти, показва всички изпътии. Как може да го накараме да обича? Аз също съм жена, красива жена, например. Той също е хубав мъж. Всеки си мисли, че прави някаква драма да ми обърне внимание на мене. Що ще ми обърне на мен внимание? Защото аз не му давам правото. Не си човекът да ми кажеш на мене или да ми представиш нещата, какво е било преди 10 или 20 години, за да обърна внимание. И това е въпросът. Доказват, показват какво е било, за да обърнат неща назад. Ако ме питаш сега, директно ще ти отговоря. Баща ми е бил прав. Защото не съм го изслушал. Моя баща. Но пътеката все съм си вървяла. Но съм карал един кон. И съм закачала на кола. Това исках да обясня. Че за да си яде и душата, нямаш огледало. Имаш гребен. Ако имаш огледало, би те защитил. Значи, обич, когато ти дава някого, значи не те обича, а те уважава. А когато те мрази някой и ти налага неща, значи те обича. А когато те ревнува, то значи не те е спечелил и си яде душата. И ще влезе, ще играе от твоето име, ще влезе от друго име, за да ти сбъдне поне последната мечта. Но тя е литнала. Няма го тука. Умряла е. А се трябва да играе нейната роля. За да си мисли, че е оправила всичко. Това е. Как може да разголиш една жена? Би ли би обяснил на мене? Не можеш. Аз мога да ти обясня. Как можеш да го разголиш? Жената
гледала само пътеката. Децата порасват, естествено, тя това го правила, вършила. А той не желал човека. Не искал. Разголва се, къса, пообличаш, показва задник, за да види всеки един. Познато ли е? Той задник така запита. Най-познат естествено. Защото ако е познат, няма да покаже. Количително и дрехите показва. Открадната ли са? Не. С честен труд съм ги вземал. Значи ти си богат. В момента аз съм бедна. Какво печели с това? Нищо. Имаш право да се фукаш, да покажеш, но си забрал от какво си почнал. Или къде си роден, например. Аз си съм забравила. Аз съм пораснал в хубаво семейство. Имали сме това, което сме имали нужда, но никога не съм нападнала. Сега искам нещо да кажа на джентълмените, защото аз съм жена. Разбираме за какво. Оттам малко ще тръгна на работа. Никога няма да наранява жена да се чувства женствена. Това означава, че не обичаш, помагаш. Никога няма да нараняваш мъж. Да се чувства мъж и да бъде мъжествен. С това показва, че обичаш. Показваш тарикатски походки, че мъжът на седмицата 3 пъти трябва да набие жена си, за да усети, че имаш. И жената също има право, за да спре целувки, които не са желани. Ей, това е. Когато играете от друго име, то значи послание от някого. Може и сигнал, както искате така да го разберете, но не можеш да обърнеш пътека назад, защото си го развалили тази пътека, да кажем. Като играят и като ти пишат искам те, или желая те, или обичам те. Аз си мисля, нещо друго правят по каналите, виж ме, или иди кажи го, или аз съм човекът. Защото всеки един човек имаме право да покажем неща. Тоест на възраст години красив. Аз на възраст години красива съм. Как може да се подмладиме? Не може да се подмладиме. Не може да ме превърнеш в младо 16 годишно. Но мозъчно мога да ти представя какво съм била. И до сега съм сега. Така. И това е. Когато ти пишат, значи сърбесълко, тарикателко, шен гюл. Това е, значи, усмивка хубава. Чело чисто, горделив човек, хубав човек. Всеки път може да излезеш и да покажеш лице. Тя не можела. Имаме право да го кажем. Защото в момента аз искам да се доближа. Или не желая. Тя прави неща, които аз не искам. Или разваля ми нещото. Най-хубаво му. Позволено е. Лек ден ви желая на всичките в страницата. Надявам се някой ден да съм на живо, но като вляза в живо предаване, ще има много въпроси да видя кой ще отговори.